И така, начало на малкия финал, разпределение на трето и четвърто място. Драгомир Драганов в дясно. Кирил Стойчев в ляво. Сега е много опасна ситуацията. Дай го направи старт. Отново реши да дава назад Кирил Стойчев, което не му позволи добър старт, но в крайна сметка той първи пресича финала.